Добър ден! Аз се казвам Джонатан Алън и аз съм посланника на Великобритания тук в България. Искам да поздравя организаторите и участници на този чудесен прием, който покаже на всички в България и София, че ние сме отворени към хората с увреждания. И мисля, че много е важно, че днес и през празника нашия фокус е върху това, което хората могат да правят и не върху това, което не могат. Това е много важно. Както вие знаете, в Лондон тази година имаше най-голямата спортивно събитие по света. И Лондон 2012, Олимпиадата. И трябва да ви кажа, че българските паралимпици бяха по-успешни от българските олимпийци. Те спечелиха повече медали и ние трябва да признаем това и техния успех и да ги поздравим. И аз съм горд като посланик и като британец с това, което в Лондон и в Великобритания ние правихме тази година. Имаше страхотни спортни обекти, имаше толкова много фенове за паралимпийските игри и много щастливи хора. Заради паралимпийските игри тази година в Лондон, транспортният достъп е подобрен и има много повече възможности за всички да участват в спорт. Аз се надявам да същото могат да стана тук в България. На всички успех!